госпожо директор, уважаеми учители, скъпи зрелостници! Имам изключителната чест и удоволствие от името на училищното настоятелство и родителите на випуск 2011 да изкажа най-напред гореща благодарност на педагогическия състав на Природо-математическата гимназия Васил Левски за усилията, неуморния труд и търпението, с което, скъпи учители, дарявахте своите ученици, нашите деца, за да бъдем всички ние тук и сега в този вълнуващ празничен момент. В такъв тържествен момент наистина е много трудно да се намерят истинските думи, които да не прозвучат тривиално. Скъпи деца, за нас, вашите родители, днес е ден, в който краят и началото се сливат в едно. Днес е краят на годините, в които вие израствахте, укрепвахте и съзрявахте пред нашите погледи под нашата ежедневна грижа и закрила. Но днес е и началото на пътя, по който поемате сами в търсене на нови хоризонти за осъществяване на дръзките си мечти. В една от най-популярните си книги ливански и американски писател, философ Халил Джубран пише, че нашите деца не са наши чеда, че макар да живеят с нас, те не ни принадлежат. Зад привидната парадоксалност на тези думи се крие всъщност дълбока истина. Ако до днес нашите деца са принадлежали до някъде на нас, то от утре вече ще принадлежат единствено и само на себе си. Това е съдбовна и щастлива промяна, която ние трябва да приемем философски. Но остава едно нещо неизменно. Нашата любов към вас, мили деца, и общата ни надежда за едно по-добро бъдеще. То е пред вас, вие сте бъдещето, ние сме настоящето. И както още казва Халил Джубран, ние сме лъковете, които изстрелват чедата ни като живи стрели. Дано тези вихрени стрели отлетят надалеч, но да запазят спомена за лъка, който ги е изстрелял. Да следват своя път, своята траектория, но да не забравят откъде води началото им. А то е родния дом, родния град, родната гимназия, с която и аз, и цялата ми фамилия сме свързани, а предполагам и, че по-голямата част от присъстващите в тази зала. Връщайте се при началото, за да черпите сили и енергия, вдъхновение и ентусиазъм. Вярвайте, дерзайте и обичайте, защото вярата е силата, борбата е двигателят, а любовта е наградата за всичко сътворено в този живот. И дано Бог ви закриля по пътя ви.